В ледената пустош на Антарктида, където температурите падат под минус 50 градуса, а вятърът реже като нож, живее едно от най-невероятните създания на Земята. Създание, което не може да лети, но оцелява там, където почти нищо друго не може. Това е пингвинът. На пръв поглед, пингвините изглеждат тромави и дори смешни, когато се клатушкат по леда. Но това е само илюзия. Зад нея се крие съвършено изградено тяло, създадено да устоява на едни от най-суровите условия на планетата. В ледената Антарктида всяка част от тялото им има значение. Тяхната форма е гладка, което им позволява да се движат с минимално съпротивление във водата. Крилата им не служат за летене, те са се превърнали в мощни плавници, с които летят под водата с изненадваща скорост. Перата им са изключително гъсти, много по-плътни от тези на повечето птици и са покрити с естествен слой мазнина, който ги прави напълно водоустойчиви. Под тях се намира дебел слой подкожна мазнина, който действа като изолация срещу смразяващия студ. Дори краката и кръвоносната им система са адаптирани за оцеляване. Пингвините имат специална циркулация, която намалява загубата на топлина в крайниците, позволявайки им да стоят върху леда дълго време, без да измръзнат. Това е резултат от милиони години еволюция, превърнала пингвина не просто в оцелял, а в истински господар на ледените океани. Под повърхността на водата пингвинът се превръща в съвсем различно същество. Той не плува, той лети. В студените води край Антарктида всяко негово движение е прецизно и изчислено. С мощните си крила, превърнати в твърди плавници, пингвинът се изстрелва напред с невероятна сила, достигайки скорост до 15 км в час. Тялото му разрязва водата почти без съпротивление, а всяко завъртане е плавно и точно, сякаш е роден да владее тази стихия. Пингвините използват и въздушни мехурчета, задържани в перата им, които намаляват триенето и им позволяват да ускоряват още повече. Истинска природна технология за скорост. Очите им са приспособени да виждат ясно под водата, дори при слаба светлина, което им дава предимство при лов в дълбоките и тъмни води. Когато преследват плячка, те се движат с изумителна ловкост, рязко сменят посоката, гмуркат се надолу и изкачат нагоре с експлозивна енергия. За рибите и калмарите почти няма шанс за бягство. В този свят без лед и гравитация, пингвинът не е тромаво същество, а съвършен подводен ловец. Някои видове, като императорски пингвин, могат да се гмуркат на дълбочина над 500 метра и да задържат дъха си повече от 20 минути, подвиг, който поставя тези птици сред най-добрите гмуркачи в животинския свят. Но това, което се случва по време на тези гмуркания, е още по-впечатляващо. Когато се потопи в ледените води, тялото на пингвина започва да пести кислород по изключително ефективен начин. Сърдечният му ритъм се забавя, а кръвта се насочва към най-важните органи, мозъка и сърцето. В тъмните и ледени дълбини на Южния океан, където светлината почти не достига, пингвинът ловува с изключителна прецизност. Той преследва риба и калмари. Понякога се гмурка под дебели ледени покриви, където единствените отвори за въздух са далеч и трудни за намиране. В тези моменти всяко движение е въпрос на оцеляване. Но именно там, в мрака и студа, пингвинът показва истинската си сила, не просто като ловец, а като същество, създадено да владее един от най-негостоприемните светове на планетата. Но истинското изпитание за пингвините започва не във водата, а върху безкрайния лед на Антарктида. Там, където няма укритие, няма дървета и няма къде да се скриеш от студа. По време на размножителния сезон, в разгара на антарктическата зима, хиляди пингвини се събират на едно място. Температурите падат под минус 50 градуса, а пронизващите ветрове достигат над 100 км в час, създавайки усещане за още по-смразяващ студ. В тези условия оцеляването изглежда почти невъзможно, но пингвините имат решение. Те се събират плътно един до друг, образувайки огромни, постоянно движещи се групи, наречени топлинни колонии. Вътре в тези групи
температурата може да се повиши значително в сравнение с външната среда. Пингвините непрекъснато се разместват. Тези, които са изложени на ледения вятър отвън, бавно се придвижват към по-топлия център, докато други заемат тяхното място. Това движение е почти незабележимо, но изключително важно. Без него много от тях не биха оцелели. Това поведение не е случайно. То е резултат от инстинкт и милиони години еволюция, които са научили пингвините, че оцеляването не е индивидуално усилие, а обща мисия. Една от най-невероятните истории в животинския свят принадлежи на императорски пингвин. История за издръжливост и саможертва в най-суровите условия на планетата. След като женската снесе единственото си яйце, започва деликатен момент. Тя внимателно го прехвърля върху краката на мъжкия, защото ако яйцето докосне леда дори за секунди, може да замръзне и да загине. Мъжкият го поема и го покрива с топла кожна гънка, наречена инкубационна турбичка, която го пази от смразяващия студ. От този момент нататък започва истинското изпитание. В продължение на около 2 месеца, в разгара на антарктическата зима в Антарктида, мъжкият остава почти неподвижен. Той не се храни, издържа на температури под минус 50 градуса и ураганни ветрове, докато пази яйцето с цената на собственото си оцеляване. През това време губи голяма част от теглото си, но не напуска мястото си, защото животът на малкото зависи изцяло от него. Докато той стои на леда, женската поема дълго и опасно пътешествие към океана, понякога на десетки или дори стотици километри разстояние. Там тя се храни, натрупва енергия и събира храна за бъдещото малко. Когато се връща, я очаква почти невъзможна задача – да открие своя партньор сред хиляди почти еднакви пингвини. И въпреки това, тя успява. Всеки пингвин има уникален глас, своеобразен звуков подпис, който партньорът му разпознава сред хаоса от хиляди други звуци. Именно този глас събира семейството отново, за да продължи животът. Малките на императорски пингвин се раждат в един от най-негостоприемните среди на Земята. Те идват на света крехки и напълно зависими, покрити с мек сив пух, който ги предпазва от студа само за кратко, но не е водоустойчив. Това означава, че ако попаднат във водата твърде рано, шансът им за оцеляване е минимален. През първите седмици животът им зависи изцяло от родителите. Те се сгушват върху краката им, скрити под топлата кожна гънка, където температурата се поддържа стабилна въпреки студа. Родителите ги хранят със специална полусмляна храна, която връщат от стомаха си, богата на мазнини и хранителни вещества, необходими за бързия им растеж. С времето, малките започват да се събират в групи, наречени детски градини. Стотици пингвинчета стоят заедно, за да се топлят и да се предпазват, докато родителите им са в океана в търсене на храна. Но опасностите дебнат навсякъде. Хищници като морски леопарди и косатки чакат в океана, а екстремните климатични условия могат да бъдат фатални. Въпреки това, малките растат бързо. С течение на времето, пухът им се заменя с водоустойчиви пера, които им позволяват най-накрая да влязат във водата и да започнат своя собствен живот. Въпреки спокойния си и дори забавен външен вид, животът на пингвините е постоянна битка за оцеляване в суровите условия на Антарктида. Всеки ден те се изправят пред множество опасности. Хищници, като морски леопарди и косатки дебнат във водата, ледените бури могат да отнемат живота им за часове, а недостигът на храна често ги принуждава да изминават огромни разстояния в търсене на плячка. Но днес над тях надвисва още по-сериозна заплаха – промените в климата. С покачването на температурите и топенето на ледовете, естествената им среда постепенно изчезва. Ледът, върху който се размножават и отглеждат малките си, става все по-нестабилен, а хранителните им източници намаляват. И когато над Антарктида настъпи безкрайната нощ, а ледът и вятърът превърнат света в изпитание, пингвините продължават напред. Без страх, без отстъпление. В свят, в който всяка грешка може да струва живота им, те оцеляват не чрез сила, а чрез търпение,
сплотеност и невероятна издръжливост. Те ни напомнят, че истинската сила не винаги се вижда. Тя се усеща в онези, които устояват, когато всичко е срещу тях. Благодаря за гледането!